Цените на горивата тръгнаха надолу. През последните дни няколко компании свалиха тарифите. Днес шефът на гиганта Лукойл Вагит Алексперов обяви, че няма картел в България. Какво да очакваме по бензиностанциите до края на лятото? Велина Сашева работи по тази тема. Добър вечер, Велина. Добър вечер, че нямало договорки между големите вериги бензиностанции, какви да бъдат цените на колонките им. Комисията за защита на конкуренцията се произнесе още в края на март. Сега у нас дойде и шефа на руската компания Лукойл, за да потвърди това и за да увери, че остава на българския пазар. Но даде и съвет към държавата да бъде по-строга в контрола на борбата срещу контрабандата. Това, което истински вълнува шофьорите, обаче, са цените. Днес на 5 от големите вериги бензиностанции те бяха еднакви. Иначе средната цена на А95 днес на колонките беше 2 лева и 4 стотинки за литър, а на дизела 2 лева и 2 стотинки за литър. Това, ако сравним с цените в началото на месеца, е намаление с между 3 и 5 стотинки. Бистрата картина за пазара на горива според шофьорите е една. Картел определя нещата и край. Това са цените, всички казват, че е наред, няма картел и всичко е приключено. Само да минеме 20-30 км от София и излезнем и цените са съвсем различни. Според държавата картината е друга. Картел нямало. Няма, ако питаме и руския петролен гигант. Това, че картелът е невъзможен, това е доказано от държавните органи. България е единствената държава с толкова много бензиностанции. Те са с двойно повече, отколкото в Румъния, където живеят 30 милиона души. Според експертите, истината е трета. Картел било трудно да се докаже, но конкуренцията на пазара не била достатъчна. Доминираща роля играе една компания и на пазара на едро, и бих казал на пазара на дребно. Заради липсата на конкуренция на нашия пазар, заради монополизацията, в случая Лукойл, трудно може конкурент да наложи своите ценови нива без да рискува ценова война в бъдеще. Бензинът няма да бъде скъп, ще отговаря на пазара. Ще бъде и конкурентен. Войната за бензина е и политически въпрос. На двудневното си посещение у нас Вагит Алексперов се срещна и с премиера и с президента. Обяснил им, че Лукойл остава на българския пазар. Но ако може, държавата да озъпти контрабандата. Людмил шофира по 4 часа на ден. На месец? Горе-долу около 1000 км. За него нередностите на пазара са парични. Доста скъпо. И морални. Много лъжат в литрите. И отделно качеството на горивата не са тези, които трябва да бъдат. В Европа заплатите са други, нашите заплати са други. Обаче лошото е, че бензин е колко европейски. Което мен това много ме дразни. Голямо лятно раздразнение на потребителите експертите не чакат, но горивата ще ли да поскъпнат в началото на юли и август. 4-5 стотинки, но нищо фрапантно. У нас по данни на Националната агенция за приходите има регистрирани над 3300 бензиностанции. Средногодишно те внасят в хазната по около 1 млрд лева ДДС. За новините на Нова, Велина Сашева.